Коста хора, аз съм герой. И също аз съм герой, казвайки е, трошачи, много имена, трудно да се каже. За това ще играем на много як игра, наречена Майнкрафт. Ще има някакъв бък. Врата ми се вижда и отдолу и това. Ето и като го направя, обаче също и така. Е горе-долу. Е така обаче и също. Някъде. Е така сега започваме. Може да тук пълно с кошки, вече имам 3 яйца. Айца. Кой има яйца като мен? Ай, сега събираме дърва. Искам голям и хубав холм. Това ще оттухне. Мисля. Не. Ще направя. Това наскоро направих един холм, дето много ми хареса. Просто направя. Те не са нищо няма да работя. Ще ми трябва... Това много направи сигурно. Трябва ми много необработен дърва. Доста ми трябва, ще ми трябва, че камени тухли. И ще видите че какво хубаво се получи. Трябва за него ще ми трябва това. Не ми трябва точно. Така ми беше заляза слънцето. Още втори епизод и сега залезна. Аз нямах единство друго. Айде. Ето такова ми трябва, само че сега се отправим на легло. И да спивам по-бързо, преди да се дошли. Стоп. Те хубаво разрушават врати, прозорци и всичко. Прозорци не, обаче, те не се появяват през деня, така че. Не, само мисля, че пазят си крипър, само се появяват през деня. И тук там е скелет, ама няма да горят, ако носят броня. И зомбите също. За кого щупи, бе? Хайде. Ще чупа. Защото ми се чупат разни работи. Тук мисля, че е подходящо място. Да. Сега. Трябва да е 3 блокчета високо, мисля, че беше. Или 4, не 3. 4. Сигурно са 4. Так. Сега ще ходя, събирам дърво. Кой като мен има 7 яйца? Сега да е туррррт. И обаче на скайла ще е много яко, само да е туррррт яйцата. Да, лака, ще те гръмна под маджата. Да, лака. Ох! Приятно си изпукаш пръстите. И не ми трябва брезов дърво, само такова ще ми трябва. Може да ми трябва за пот. Обаче пода ще го правя по-късно. Важни са колоните сега. Тук ходим. Една пещеричка с вода. Не знам, защо толкова често вече взех да виждам такива. Ето, тук има още една. Там май почти не може да има някой сила, ще го убера или ще се върна така. Четири. Айде сега. Хоп. 4. Къща отнема не много време. Но, добре. Няма повече. Хора събирам. Те хора сега ще събера дърво, ще спръкне пълно пауза и ще се върна гад събера.